Честита победа на българските джудисти. Значи джудо ли ще, футбол ли ще, какво ще, важното е да има победи, нали? Еми, приятели, ко да ви кажа, успех? Налягайте на тренировките, защото там е истината. На 23-ти заминаваме за Швейцария. По 6 часа пея на ден. 6 часа. Припявам. Когато сетя, че вече няма никой, значи съм си свършил работа. Когато сетиш, че не може да станеш, ще трепериш цялата умора, значи си добре. Тренирайте и само тренирайте, там е истината. Труд, пот и кръв. Иначе не става. Само с ядене и пиене не става. Трябва физика и ето. Точка. Ай, кажете, сега ще бъбутам. Пак те познавам. Ай, сега какво става след тук? Ай! Така. Ай, си много и чао. Моля се. Чао. Всичко хубаво. Пиленца, мамини златни. Медалисти. За кого говорим? Медалисти.